Това е малко градче, намиращо се само на 4 км от Златица. Пирдоп е разположен в Златишко-Пирдопската котловина, край река Пирдопска. Намира се на 81 км от София, както ви казах, само на 4 км от Златица. Пирдоп и планинските склонове на Централна Стара планина са с южно изложение. През зимата снежната покривка се задържа едва 20-30 дни, а седните температури обикновено са положителни. Разстоянието между Златица и Пирдоп се изминава неусетно. Сами видяхте, че докато излезете от единия град, трябва да влезете в другия. Пирдоп е един от най-слънчевите български градове и е чудесно място за почивка сред красивата природа. Какво трябва да разгледам тук, ще се посъветвам с местните хора. Какво ни бива да пропускаме? Я съм от Златица, по-скоро да рекламирам Златица. Еми, ето планинен център тук, паметника на Войков. Все пак това е забележителност, читалището, друго, да знам, много, много забележителни неща имаме. Ние бяхме между другото в Златица, вече разгледахме града, наистина много красиво градче. Доколкото знаем с Пирдоп имат обща съдба, носили са едно име, да, за известен. Магория, да. Имаме музей, в който са събрани много експонати, характерни за Пирдоп. Специално за историята, не това мога да кажа, защото там са съхранени такива експонати, които могат да покажат много неща. Известно, важното за нас, за Пирдоп, е тук е роден Тодор Влайков. Ето го паметника. Може би сте го видяли вече. Местният музей, който съхранява експонати и историята на града. Базилика има, която е така извън Пирдоп. Може да я посетите като архитектурна забележителност. В самия град културните институции, читалище, паметници, музей има, музей с експонати от всички, от целия район мисля, че са експонатите. Там дори имаме и от чавдар от археологическите разкопки, които провеждахме преди години. Материали, които са намерени, може да ги видите там в експонатната изложба. Туристи идват ли в Пирдоп? Да. Имаме много хубава хижа, Паскал. Преди 2 години там се направиха много хубав заслон. Ами, има така туристически поток, но няма нещо конкретно така, което да бъде, например, както от сутен национални туристически обекти. Нали, такъв обект нямаме, който да бъде, нали, включен в тази книга. Обикновено туристите минават така, просто са преминаващи. Няма така нещо, което да ги задържи конкретно. Маршрутът имаме много хижи тук в нашия Балкан, които се посещават, има си група туристи, които редовно си посещават хижите. Стратегически тук пътя минава, главен път, така че минават туристи, чужденци също. На вас какво най-много ви харесва в град Пирдоп? Целият ни град ни харесва. Спокойствието и близостта, и най-вече това, че се намираме в една долина, която е между Средна гора и Стара планина. От разговорите с местните хора ми стана ясно, че една от основните забележителности е историческият музей. Аз започвам своята разходка именно от тук. Здравейте, аз съм Златимир. Здравейте, аз съм Иван Иванов, уредник на музей Луканова къща. Това е общоисторическият музей на град Пирдоп. Къщата е възрожденска сграда, строена през 1870-72 година за един от личните граждани на Пирдоп, Лука Хаджи Павлов, който е известен книжовник, просветител и много така популярна личност в нашия град. За първи път съм в Пирдоп и се надявам, че ще ми разкажете интересни неща за града. Заповядайте с удоволствие. Пирдоп е познат в българската история като селище от 1430 година, когато под името Протопопинци е регистриран в един османски регистър за земевладение. През цялата османска епоха селището е център на българщината и е дало на страната ни десетки личности с национално значение. Бих отбелязал от времето на възраждането Даскал Тодор Пирдопски, последният дамаскинар, илюстратор и учител в Пирдоп, Лука Хаджи Павлов, собственикът на къщата,
А в по-ново време известна личност от Пирдоп е генерал-лейтенант Стефан Паприков, министър на войната и дипломат на България в 7 поредни правителства, а в годината на независимостта министър на външните работи и вероизповеданията. И по този повод ние сме уредили една малка експозиция с фотографии, свързани с него документи, които той е направил, нали, за страната си. В тази зала показваме на гостите на музея бита и поминъка на населението от края на 19 и началото на 20 век. Показвали сме облекла, носи, битови предмети, които са свързани с домакинството, което в ония времена е било главно от керамика, дърво и мед. Има ли някакви по-специфични предмети, които са характерни тук за вашия край? Да, това са два корундира, които са атрибути на сватбения ритуал. Специални стомни във вид на различни митични същества или девойки, които се даряват от семейството на младоженека на семейството на момичето. Бих показал един от последните представители на мутавчийския занаят в този район. Това е един мурлук, който от козя козина, който се е носил от пастирите при извеждането на стадото в планината. Виждам тук портрета на Лука Хаджи Павлов, собственикът на къщата. Да кажем няколко думи за него. Да, това е известен пирдопски и български възрожденски просветител, книжовник, автор е на първата българска литография, свързана с образите на светите си братя Кирил и Методий, които той разпространява из българските училища чрез Христо Дановата печатница. Освен това е автор на два преводни учебника, а след като се завръща в родния си град и в основател на местното читалище. Сигурно е бил заможен човек, ако може да седим по неговата къща. Да, разбира се, и това е благодарение на неговото семейство. Баща му, дядо Павел, е бил доста богат търговец и затова и къщата се намирала някога в идеалния център на града. Какви са тези предмети тук? Това са свързани с другата символна личност за Пирдоп, Тодор Влайков и неговото семейство, майка му, баща му, дядо Генчо, брат му Алипия и той като млад студент в Московският университет. Това е Тодор Влайков, да. Оригинална снимка. Оригинална снимка, както и тази. Това е портрет на близки приятели на Тодор Влайков в предвилата му в Костенец, като той е в центъра на снимката, а в най-вляво е Пайо Яворов. Господин Иванов, благодаря ви за всичко, което ми разказахте. Беше ми много приятно. И на мене също. Заповядайте пак в нашия град. До виждане. Намирам се пред единственото в страната училище паметник. То носи името на Тодор Влайков. Виден белетрист, публицист и обществен деец, роден тук в град Пирдоп. Училището е разположено в обширен двор на главната улица в града. Включва мястото, където на 8 януари 1878 година благодарното пирдопско население посреща с хоругви и кръстове руските освободители. Друга забележителност за Пирдоп е църквата Светоуспение Богородично. Тя е построена през 1819 година върху основите на Стара църква. Добър ден. Добър ден. Добре дошли, приятно ми, отец Недко. Заповядайте. Благодаря. Веднага ми прави впечатление красивият иконостас. Кога е строен той? Иконостас е изработен за 2 години и 6 месеца, като е докаран, е бил привозен от там на части. Както имаме сведения, понеже кервана е бил с бъчви и иконостаса на части е бил скрит в тях, не че карат иконостас за църква, а все едно, че са ходили да купуват вино. Да не дразна тогавашния османски или турски фанатизъм. Иконостаса е поставен в черквата и непосредствено веднага са били изрисувани иконите. Иконите са били тогава на онова време Тревнинска школа. Йонко Витанов от 1823 година. Те са били някъде до 1940 година и понеже дървояда ги изял и са се принудили църковното настоятелство да нарисуват нови икони. На онова време всички икони са били Тревнинска школа. Освен богатата история на църквата, ми прави впечатление, че тя и до днес е добре поддържана. Виждам съвременни стенописи. Да, стенописите са съвременни.
две поредни години ги изрисува зографа Йордан Калчев от град Пловдив, като изказвам благодарност на щедрите дарители, които помогнаха със своите средства, със своята лепта за благолепието на нашия храм. Наистина е добре, че има такива хора и да, че храмът е запазен по този добър начин. Дай Боже, винаги да има такива хора, които да помагат на нашите храмови, които са били огнище и крепило на православието и на българския дух. Благодаря, отче, довиждане, всичко добро. Пак заповядайте да посетите тези старини, които днеска видяхте, един от четирите най-ценни иконостаси на Балканския полуостров. Скопие, Пазарджик и Дебър. И нашия Пердопския. На добър час и хиляди творчески успехи. Благодаря. Приятно пътуване и всичко най-добро. Благодаря много за посещение. Както разбрахте, църквата Свето Успение Богородично е една от уникалните в България. Нейният разбован иконостас е един от четирите запазени от майсторите на Дебърската школа. Останалите иконостаси се намират в Скопие, Пазарджик и Дебър.